На 15 януари бях във Варна на среща с младите доброволци от социалния учебен център, които номинирах за европейски граждани на годината, а колегите ми в Европейския парламент оцениха подобаващо и одобриха. Останах с много положителни спомени от протеклата среща. На 23 януари, този петък, ще им връча наградата в Народното събрание и ще го направя с гордост и радост, защото те показаха, че такава самоотвержена и безкористна постъпка, като спонтанното им решение да се включат в разчистването на Аспарухово, може да се окаже искрата, която да обедини българската нация към европейски символи, като солидарност, съпричастност и взаимопомощ. Тези момчета и момичета нямат много от материалните придобивки на мнозина, но са запазили човещината. Повечето от тях ще дойдат за първи път в София и ще влязат в Народното събрание. Уреждането на доброволчеството в общ закон ще бъде израз на държавна воля, чрез която се отчита значимостта на доброволческата дейност като израз на гражданско участие, допринасящо от една страна за развитието на гражданското общество, а от друга той има конкретни икономически и социални измерения. Сигурно ще попитате защо такава дейност, която е най-вече на личен избор, трябва да се регулира със закон. Става дума не за слагане на рамки на една доброволна дейност, а за правно уреждане на въпроси като застраховане на доброволеца срещу злополука, обучение и квалификация на доброволците, отпуска и трудов стаж за времето на извършване на доброволческата дейност и други. Създаването на правила не само ще повиши сигурността на тази често рискова дейност, но и ще я направи по-популярна. Заради многобройните бедствия, които ни сполетяха през миналата година, доброволчеството е във възход, но България все още е твърде далеч от европейските нива. В Европейския съюз всеки пети човек върши обществено полезни дела без заплащане. Доброволчеството е толкова разпространено, че придобива икономическо значение. В Европейския съюз всяко евро, инвестирано в развитието на доброволчеството, носи 5 допълнителни в икономиката. У нас с благотворителна дейност се занимават 80 000 души. Сигурен съм, че ако покажем, че човещината и взаимната помощ са ценности, на които държим като граждани и които държавата покровителства, създавайки правила за всички, повече хора ще последват примера на младите доброволци от Варна, тази годишните европейци на годината. Разчитам на вашата подкрепа за тази кауза. Нека я направим наша обществена кауза.